гласуваха разумно, които гласуваха за политика, които гласуваха за нашата платформа. Да благодаря на цялата листа за отговорността, която пое и с която подходи в тези избори. Да благодаря на целия предизборен щаб, областен, част от който се намира тук в тази зала. Пламен Станков, Анатолий, Кръсто Спасов, Семате, Симона. На всички тях, които неуморно повече от 2 месеца работиха. Работиха за достоинството, за бъдещето на видинчани. По отношение на липсата на изяви на ГЕРБ, публични изяви, това беше тяхна национална политика, освен местна. Това единствено показа и доказа скъсването на връзката, която имаха те 2009 с народа, с хората, с гласоподавателите. Те избягаха от отговорност. Те не знаеха как да се оправдаят пред хората. Това, според мен, доведе до липсата на публични изяви на ГЕРБ. Мога да кажа, престъпното и криминално поведение на управляващите също е един от факторите, поради които те се укриха. Укриха се от хората, слязаха от телевизионните екрани. За тяхна сметка ние сме били на телевизионните екрани. Улица за България винаги е била до хората, сред хората, очи в очи с хората. Такава беше и нашата кампания. Позитивна, директната, пряката връзка с всеки един човек от област Видин, всеки един българин в страната. Съзнавам отговорността, с която съм натоварен като народен представител от област Видин. Тези обещания, залегнали в нашата предизборна платформа, регионална и национална, ще бъдат наши, ще бъдат и моя цел, наше мото в 42-то Народно събрание. Да защитим достоинството на видинчани, на Видинска област, да върнем държавата в Видин и Видин в България, Видинска област в България. Това е наша основна цел, да върнем справедливостта, достоинството, лявата и социална политика за този най-изостанал и беден край. Отново да благодаря на всички, които ни подкрепиха, на всички, които гласуваха, на всички, които имаха рационално и политическо мислене през тази кампания. Аз искам да питам. Първо, недействителните бюлетини според протокола на РИК са 1554. Поне последният протокол, предоставен и на медиите, е толкова. Но това не е толкова важно. Моят въпрос е за Видин. Какво ще се направи бързо, конкретно и реално, така че града ни да може наистина нещо да се промени, да се случи нещо в този град? Ще си спазите ли твърдо програмата, която заявихте в предизборната кампания и ще следвате стъпка по стъпка в нея, или ще се предприемат и други действия, с които наистина нещо да се случи в града? На първия въпрос може да сме допуснали грешка. Аз сега гледам тук една справка, която ми е предоставена, че от 44691 гласували, 40 000 са действителни. Може грешката да е в нашия щаб, сега ще направя справка. Истината е, че много от така наречените недействителни бюлетини се дължат на преценка, на субективна преценка. Смятам, че в изборното законодателство трябва да се даде по-широка възможност, както беше преди, на хората да отбелязват за кого гласуват. Защото чрез силното формализиране, пак казвам, на ХИКСа, голяма част от избирателите по същество физически не могат да упражнят правото си на глас. То става недействително. Ще погледна специално. Да, тук са данните 554.
знам защо в нашата справка е допусната такава грешка. Що се отнася до втория въпрос? Не случайно дойдохме тук с регионалната си програма. Още когато я представяхме, казахме, че сме реалисти. Ние също искаме да има завод за автомобили във Видин на някой голям германски концерн. Но си даваме сметка, че с оглед на реалностите, това е предизборен кьофишек. Също си даваме сметка, че трябва да се разкриват работни места. Но да обещаеш 4000 работни места в Арчар, това е политическо нахалство и подценяване на хората, пред които го правиш. И мога така да изброявам доста. Да, ние държиме на нашата програма и ако ви правя впечатление, започнах пресконференцията с онези краткосрочни действия от програмата, които смятаме, че трябва в най-късно време да бъдат предприети. По голяма част от тия въпроси обявихме го и в началото на кампанията, ще търсим подкрепа и на другите политически сили или да чуем защо те са против връщането на изнесените институции от област Видин. Има ли някой да е против? Защо са против? Или всички подкрепят това действие, което ние сме обявили, което ще тръгнем да реализираме в спешен порядък. Така че държим на това, което сме казали. Може да допълня, Валери. На днешния ден, преди вече не си спомням колко години, Станишев направи първата копка на моста. Слабо добре. Тази година все пак той ще бъде приключен и по всяка вероятност от него ще бъде и открит. Но вие преди 20-на дни посочихте, че тук тесните места за реализирането на моста продължават да бъдат. Какво конкретно ще направите за пътя и за тунела? Много интересно е, че като правихме срещите и всички питаха кога ще се открие, кога ще се открие мост. Рязането на ленти очевидно се превърна в етикет за свършена работа. Първото нещо във връзка с моста, което трябва да се направи, е ратификация на споразумението за създаване на съвместно дружество. При посещението на Виктор Понта в Русе в рамките на нашата кампания, срещата му с Сергей Станишев, беше и председателя на румънския парламент, който там в Русе пое ангажимент за спешна ратификация от румънска страна на споразумението за създаване на съвместно дружество за експлоатация на Дунав мост 2 при Видин. Това трябва да се случи спешно и в българския парламент. Доколкото ми е известно, служебният кабинет беше подготвил такъв предложение, законопроект за ратификация. Като се върнем сега в София, ще огледаме и ще искаме още първите дни на Народното събрание това да се случи. Да се структурира дружеството. Така че да има кой да приеме моста от строителя. Това е най-спешно. Разбира се, стоят и другите два въпроса, които сме поставили, но снощи нашия кандидат за министър-председател, номинираният от нас за министър-председател, господин Орешарски, каза ясно. Необходимо е да се види какво заварваме, каква е проектната готовност, какви са възможностите за финансиране, за да могат спешно да се открият процедурите. Мисля, че и аз и вие и всички ние сме убедени, че Свет ГЕРБ остава много тежка ситуация. Не само в финансово отношение, в организационно, в техническо отношение. Въобще големият въпрос за развитието на Северна България, за развитието на Дунава, за развитието на Дунава като европейски воден път, ще бъдат сред нашите приоритети, които не се отнасят само за Видин. Те засягат Видин, имат благоприятно въздействие върху развитието на Видин, но те са въпроси от много по-широк регионален аспект. Господин, тази е от два въпроса. Първият е вързан към изборите. Информация казва се от ромските секции във всички населени места, където е компактно население.
вторият ми въпрос е, каква е личната ви прогноза като политик и дългогодишен парламентарист за съставянето на правителство и на какво? По отношение... Извинявайте, за да се забъдне всичко, за което питаме в следващи метри, трябва да имаме правителство. По отношение на това как гласуваха в местата с компактно ромско население. И там получихме стабилна подкрепа. Там нямаше висока избирателна активност, но получихме подкрепа на равнището, на което малко повече, на равнището, което винаги сме получавали в тези места подкрепа. И така, понеже имаше хора, които ни помагаха за кампанията от София, които не ги познават, много приятно ми стана, когато на тях хора, които не ги познават, се казали, те БСП-то никога, никога не са си позволявали да купуват гласове. А имате ли информация, че в ромските махали, примерно, е плащано за да не се гласува? Такава информация не е стигнала до мен. Но прави впечатление ниската избирателна активност. Това не може да ви прави впечатление. Стигаше информация за корпоративен вод, за купуван вод от някои политически партии. Но не бих искал да коментирам сега. Втория въпрос. Какво правителство? Вие знаете, че още преди време ние заявихме, че на България е необходимо правителство върху програма, която трябва да бъде изработена в широко съгласие, парламентарно и извън парламентарно. Програма за връщане на демократичните принципи, програма за връщане на върховенството на закона и, разбира се, програма за решаване на краткосрочни и средносрочни въпроси, свързани с мизерията, с бедността, с въпроси, свързани с тежкото социално-икономическо положение, в което се намират милиони български граждани. На такава програма може да се търси парламентарно съгласие за формиране на кабинет. Сами виждате, че не случайно е номинацията за министър-председател с оглед и изборните резултати. И не само това, на второ място. На първо място необходимостта от широко обществено съгласие. Изолацията на ГЕРБ е факт не от изборния резултат. Тя е факт от онова високомерие, от онова усещане за недосегаемостта на властта, което направи така, че демокрацията в България беше подменена с авторитарно управление. Както в отношенията с съдебната власт, така с политизирането на системата на Министерство на вътрешните работи и ръководния състав. Така по отношение на онова кадруване, от което изплуваха редица героини без дипломи. Така по отношение на обществените поръчки, които се разпределяха на принципа на близките до властта фирми, главни изпълнители с подизпълнители от Видин. Това трябва да бъде спряно с законодателни мерки, разбира се, с мерки на изпълнителната власт. Ако искате някакъв, въпреки че не са известни окончателните резултати от ЦИК, чакаме ли 4 дни законния срок, можете ли да се ангажирате с разпределение на мандатите в областите? Нека има окончателни резултати и тогава ще коментираме. Очевидно е, че четвъртия мандат в област Видин ще бъде взет от някои от политическите сили, влезли в Народното събрание, освен Коалиция за България и ГЕРБ, а това са Движението за права и свободи или Атака. Изчисляването на националния резултат от действителни гласове, прилагането на метода Хеер-Нимайер и на регионално равнище може да даде този мандат на едната или другата политическа сила, в зависимост от остатъците в другите райони. Не бих се учудил
всяка от тези две политически сили да получи този мандат, която и да е от тях.